трябва да разложим полинома по-долу, на най-големия му общ едночленен делител. Какво означава това? Имаме тези два члена и искаме да намерим най-големия им общ едночленен делител. След това искам да го изразим, като изнесем отпред този най-голям общ едночленен делител. Как можем да го направим? Един от начините да започнем е като просто разгледаме постоянните членове, всъщност по-добре е да кажа коефициентите. И така имам 8 и 12. След това мога да попитам кой е най-големият общ делител на 8 и 12, нод на 8 и 12. Има много общи делители на 8 и 12. Те и двете се делят на 1, и двете се делят на 2, и двете се делят на 4, но най-големият от техните общи делители е 4. Така че това е равно на 4. Нека просто го оставя там. И след това можем да помислим. Какъв е? Нека всъщност го напиша ето тук. Ще поставя тук 4 и сега вече можем да преминем към степените на х. Имаме х на квадрат и имаме само х. Бихме могли да попитаме коя е най-високата степен на х, на която се делят едновременно и х на квадрат и х. Ами това ще бъде х. Ясно е, че х на квадрат се дели на х. И е ясно, че х се дели на х но Хикс няма да има по-висока степен на Хикс като делител, така че това е най-големият общ едночленен делител на Хикс на квадрат и на Хикс. Сега правим същото нещо за Y. Имаме Y и Y на квадрат. Ако следваме същата логика, най-голямата степен на Y, която се дели едновременно и на двете, е Y на първа степен или Y. По този начин, 4ХY е най-големият общ едночленен делител. И за да видим това, може да изразим всеки от тези членове като произведение на 4xy и нещо друго. Първият член тук, нека се избере цвят, този член ето тук може да бъде написан като 4xy. Този цвят всъщност трудно се вижда, нека избера по-тъмен. Можем да напишем това тук като 4xy по колко Препоръчвам ти да спреш видеото и да помислиш върху това. Да видим. 4 по какво ще ни даде 8. 4 по 2 ще ни даде 8. Хикс по какво ще ни даде хикс на квадрат? Хикс по хикс ще ни даде хикс на квадрат. И след това, y по какво ще ни даде y? Ами, това ще бъде само y. Така че 4хxy по 2х всъщност ще ни даде този първи член. Нека всъщност го напиша малко по-различно. 4хxy по 2х е първият член и ти можеш да го провериш. 4 по 2 ще бъде равно на 8, х по х е равно на х на квадрат и после имаш само y. Нека направим същото нещо с втория член. Като аз искам да го направя, за да ти покажа, че това е техният най-голям едночленен делител. И така, вторият член. Като ще го напиша с малко по-различен цвят, ще използвам синьо. Искам да го напиша като произведение от 4 y и друг едночлен. И така. 4 по колко е 12? Ами 4 по 3 е 12. Хикс по колко е хикс? Ами това ще бъде просто 1. Така че няма нужда тук да пишем по 1 и след това y по колко е y на квадрат. y по y е равно на y на квадрат. Можеш да го провериш. Ако умножиш тези двете, ще получиш 12 xy на квадрат. 4 по 3 е 12, слагаш хикс и след това y по y е y на квадрат. И така, до сега написах същия този израз. Но взех всеки от тези членове и ги разложих на най-големия им общ едночленен делител. И после това, което остава. И сега мога да изнеса отвън 4хз. Всъщност мога да го изнеса отпред. Това ще бъде равно на. Ако изнеса отпред 4хз, можеш в известен смисъл да кажеш, че извършваш обратното на това да разкриеш скоби и да умножиш по 4хз. Изнасям го отвън. Това ще бъде равно на 4хсп по 2 плюс, Когато изнеса 4хсп от тук, оставам с 3y плюс 3y. И сме готови. И ти можеш да го провериш. Ако трябваше да го направиш по обратния начин, ако трябваше да разкриеш скобите и да умножиш това 4хсп по 2 хикс, ще ще да получиш 8х на квадрат y. И след това като разкриеш скобите и умножиш 4xy по 3, получаваш 12xy на квадрат. Така че сме готови. Това тук е отговорът ни. Отговорът ще бъде 4xy, което е най-големият общ едночленен делител.